Илон Мъск обяви нова политическа формация The America Party, която ще подкрепя биткоин. Според него фиатните валути са безнадежни и новата партия ще се съсредоточи върху криптовалутите. Тази стъпка идва след като Мъск критикува икономическия законопроект, наречен The Big Beautiful Bill, който според него ще увеличи дълга и ще навреди на икономиката на Съединените американски щати. Той проведе анкета в X, на която мнозинството подкрепи създаването на нова партия и обеща да се бори срещу корумпираното двупартийно статукво. Новата партия ще насочи усилията си към ключови места в Сената и Конгреса на представителите с план за влияние върху законодателството чрез ограничено, но стратегическо и концентрирано присъствие. Освен биткоин, програмата включва намаляване на дълга чрез разумни разходи, модернизацията на армията с изкуствен интелект, облекчаване на регулациите и защита на свободата на словото. Реакциите в криптообщността бяха сравнително позитивни. Цената на биткоин се повиши значително в азиатската търговска сесия вчера обаче, след новината и достигна над $109 500, но вече се коригира до около $108 000.